три нощувки. Така. Една, две, три нощувки. Така. Едната, която е платена веднага, като влизам. Точно така. Те. Не. Как не? На 25-ти нощувката, когато сте се настанили, вие сте се платили на 25-ти. Така. На 26, 27 и 28. Днеска сме 29. Днеска сме 29. Искаш да кажеш, че 4 нощувки са били тук, така ли? Точно така. Я да пресметнем, защото моля аз да съм в грешка. Ние спахме ли 4 нощи тук? Сега ще видя тук, че. Я виж, аз имам спомен за 3 нощи. Аз имам 25, 26, 27, 28. Днес сме 29. Аз се нанесох на 29. 12:35 на 26 в полунощ. Не на 25-я. На 25-ти. Не, тя системата не може да изложи. Добре, 4 нощувки имам вече. Точно така. Добре. Едната ви е платена. Да. В момента Това е друго цената... вече. Да. В Добре. момента цената на нощувката е 691 На едната нощувка. Не, за Не за всички. трите нощувки. Трите. Какво прави това? По 200 и нещо евро. Уж беше с 20% надолу, няма такова С нещо. 20% долу. Ясно, добре. Вие взимате апартамент. Да. От 260 колко стана? Не стана ли на 200? На 230 е нощувката с 20%. 20% от 260 на 220% са 40 евро. Не знам кой не му да смята. На 260 20% са 265 евро. Едва ли 260. минус 20%. 230 евро. 20% от 200 евро са 40 евро. Не знам дали можете да смятате. Да пусна чат GPT. На 260 евро минус 20% са сега ще оставя колко. Поне да не говорим глупости. 265 минус Имате, 20%. изслушайте ме, имате в момента 3,20, имате късно освобождаване, което е 55 евро. Аз не съм смятал да освобождавам. Аз бях уведомен, че трябва да напусна. Има някаква разлика, разбирате ли? Няма проблем, Ага. махаме. Добре, добре. Значи всичко е точно. Нещо друго махаме. Кое е точно помахнах? 636 евро. Да, момент. Плащаме се. Идвай да плащаш твоята карта. Always. 260. Една ставим чак на само. Така 210 евро прави. 20% минус 263. Точно така, 630. Да, добре. Супер. Always, какво става? Хората Ела да кликаш. няма, мога да по другия хотел. Нямаш в картата. Заминаваш, знаеш къде е в момента? Искаш ли така? Обаче толкова. Сега те оставам на автогарата и заминаваш Костин блок. Да. Дай да оправя чрез това с холандската. Кликни два пъти. Единия път маркирай 400 евро от холандската и после 230 от друга карта, защото се разделя. 230. Не, ти заминаваш за Костинброд и ей сега те оставам с сака на спирката. Сега ще видиш смей се и сега те оставам на автогарата да знаеш. Твоето кино приключва сега. Разбираш ли? Свидливи курви в нашия холдинг няма. Ма ако искаш, давай ма курва. 5 евра съм пъснал за една седмица и писи майката. Колкото искаш това, дай ще имам майката. Аз ти казвам, че отивам, взем кеша от там, сега ще прехвърлям пари от едната в другата. Маркирай 400 евро на едната и 230 и нещо на другата. Да ги оправя, да кликна от двата телефона. Делта Луно. Не, нищо няма плащаш, ти заминаш за Костинброд, защото си една проста курва. О, така. Така, да, гледай я сега и после я гледай на автогарата. Да, тук няма такива, правим от мухата слон. Аз съм 50 cents, ти заминаваш, идва друга курва. Ще ви ипам майката аз на нас. Казах, че ще го платя. Ще платиш сега на майка си някъде, сега гледай Делта Луно. Че само да прехвърля между сметките. ING, оранжевия лъв, handle my business, motherfucker. Сега ще го оправя всичките. Слагам глоби на руси курви да заминават, аз съм монопола. Ще ти путката ме.
Карам те директно на автобуса. Ако имаш някой екшен такси, издухай го да те взима. Абе, престани така. Няма пристани, казах ти, разбираш ли, за една приказка направо заминаваш накриво. Това е. Идва номерата с existing аккаунт. Добре. Колко пари? Ами, първо Ако искаш ги направи първо, кликай първо си оправи сметката. Да, защото иначе заминаваш, да знаеш. А горе има ли консумация от минибара сега? Не, в момента няма, нищо не е отваряно. Ако искаш, може да има консумация от всички стаи, да платя всички минибарови. Искате ли да го направя? Не е проблем. Плащай. Кликай. Така. Има ли ги парите? Плати, нали? Окей, добре. Само апарата снима. Дай сега платя и аз една сметка. Чувстваш се генгста, курва? Да платиш малко някой лев, Значи, още един път така ме. Още един път само да ти кажа нещо и да кажеш, че не щеш да го извършиш. Костен брод те чака. Я маркирай само моята сметка колко е. Рапидо, защото нямам нерви, искам да напусна този периметър. Изгониха ме от хотела, ама някак. Клиента вече не е доволен. Колко? 111,60. Плащам веднага, и със този телефон с холандската карта. €2000 за 3 дни. Да бях отишъл в разлог на термието да се чувства. Always. Сега тръгваме и повече не се връщаме. Кучко, обирай си крушите и тръгвай. Айде. Чао и на вас. Да. Дай, събирай си, обирай си крушите и давай на някъде. Давай, че нямам нерви. Помощ трябва ли нещо? Да, ключа си го изгубих единия или до най-другата го открадна, или нещо. 2 ключа бяха за голфа, моля ви се, намерите го в стаята, ако намерите да го върнете. Аз ще пиша го намеря. Окей, иначе тя го е взела, изгубих ключа, автомобила и не разрешим отново. Да. Хайде. Не, тук е, чакай. Картата в джоба ми. 2 гривни трябва да има. Така, гривни мирни, го 2 карти, чао. Ключовете? Кои ключове? Гривните. Горе, всичко е горе. Курвите, гаменства, всичко е под чаршафа, чао. Да, идвай тук. Тръгвай. Натиск. Да. Тя избра правилния път, не се ходи в Костин брод. Чай, дръж този телефон. Не се притеснявам. Дръж този телефон. Снимай, не ми дей снимай номера. Така. Това сега стана прекалено тежко. За SMG Holding. Така, момент. Натиск. Момент. Да, тази турба отзади някъде, но не и тук. Момент. Чакай. Слагаш тук един момент. Да. Какво стана? Изтърваш. На раницата. Тази раница дай. Ти си Under Armour, чувствай се. Отваряй. И ще ти отворя вратата, да се чувстваш генгста. Чао! Ай. Натиск. Ай с кафето имаше някакви чанта тя. Какво ще кажеш? Не знаеш нищо, той е сърдито вече. Батко му се скара. Не блъскай, внимай с много, ти ще развалиш това. Така. Приключваме, чао. Subscribe ли са? Subscribe към банка, please.